Добър ден на всички жители на село Чуковец. Представям моята група Рилска китка, понеже ние сме много щастливи да дойдем тук на гости, тъй като една от участничките ни е родена и израснала тук, във вашето село. И сега ще представи един от костюмите. Преди това искам да кажа няколко кратки приказки за това, че любовта към фолклора може да започне от нещо много дребно. Може да започне от една кърпа, която някога са му подарили на някоя сватба. Може да започне от една престилка, която също някога са му подарили, както беше случая при мен. Започна с една разложка престилка. След това започнах да издирвам и от други краища, защото престилката е много характерно нещо за дадения район. България, знаете, се разделя на 7 фолклорни области. Едната се спори, но все пак са 7. И всяка има своя специфика. Като погледнете престилката, без да гледате другите неща, веднага се сещате, че това е от Тракия, или това е от Северняшка, или това е Шопска област, или Македонска. Ние ще ви представим сега 3 от тракийските автентични носии. Те са от различни краища на Тракия. Ще се опитам да ви ги представя и момичетата първо ще започнем с... Виждам ли тук, да. Ще започнем първо с вашата съгражданка Ивалина. Тя ще представи това, което носи, това се нарича аладжа. Аладжа от 2 части се състои. Горната част антерия, тя е отворена. Пропуснах да кажа, че всъщност Тракийската област, по-голямата си част, е представена от сукманените носии. Но ние ще представим 2. Едната е с месеца, саичната и тази, с която съм облечена аз, тя е сукманена. Аладжата, която ще представи Ива, се състои от 2 части. Тя е характерна за първомайския край. Състои се от 2 части, пола, плюс антерия, които са в основен цвят червено. Антерията, да. Върху червена основа престилката. И забратката може да бъде в различни цветове. Обикновено тя е по-тъмна или по-светла, но по-тъмна. За по-младите хора е характерно в червено. Да го гледат. Задължителен е поясът. Може да се носи колан, може да не носи колан. Ризата прилича на нашите кошули по кройка. Ива, можеш ли да покажеш ръкава от ризата поне малко? Или не можеш? Нищо. Ризата е също домашна, такана, оригинална. Нека да те снимат, да. Характерни са шарките. Какво значи аладжа? Аладжа означава пъстър шарен. Характерно е за тези краища, за аладжите, че те могат да бъдат платнота от няколко ивици, разноцветни могат да бъдат. И съответно, Ива, ако обичаш, ела, приближи се, за да покажа още една от много характерните тракийски престилки. Престилката, впрочем, аз ще кажа още нещо за тя. Тя е фъкана. Бродерията е фъкана. А тази престилка, характерна, тя е характерна двуцветна. Състои се от 2 платна, от различни цветове. Едното, от които обикновено е чисто, изчистено, а другото е отново с характерната фъкана бродерия. Съответно има и дантели. Представя ви втората аладжа, която е характерна за Хасковско-Харномалийския район. Това е пак Тракия. Обърнете внимание, тя е обикновено, тя е с по-тъмни цветове, по-тъмни ивици, и от по-тънък плат, домашната плата, оригинален е. Обикновено завършва, виждате, тя е изчистена от към украси, има само един шерит отзад, който е на определено разстояние от полата, и долу завършва с гайтан, който е изплетен и зашит като дантела. Виждате тук отпред на пазвите завършва с кадифени оптоци, както и се обръща ръкава, е обърнат, който също завършва с тези гайтани.
Характерно като цвят, като по-тъмен цвят е характерен за по-възрастните жени. Нашите са млади и хубави, разбира се, но това не и пречи. Вижте колко. Тя е също, ризата е също домашно такан плат на кенарена риза. Това е кенар. Кенарът е дълги ивици. Забратката не е нещо различно. Характерни за забратките по тракийско са едни така наречени зарафлъци, но ние за съжаление не разполагаме с тях. Те се правят подобни на нашата шита дантела, като се използва конски косъм от опашката на конете и стоят твърдо и много красиво като украси. Не е необходимо да се слагат различни цветя и така нататък. И последния модел, който искам да ви покажа, аз ще мина след малко, но първо да ви кажа, това е изключително характерна старозагорска чурбаджийска носия. Тъй като аз имам слабост към Стара Загора и Старозагорския край, първата носия, която някога съм облякла, беше подобна на тази старозагорска чурбаджийска. Защо е чурбаджийска? Защото вие ще видите, тя е изключително много украс. Украса се състои сукманена носия. Върху черен шаек, обикновено върху черен шаек, в долната част, ще ви обърна внимание само за това долна, аз ще се обърна, за да видите. И после ще видите. Виждате тази широка ивица в полите, тези за поли, те не са защити за горна част, те са защити върху сукмана целия и отдолу има също така дебел шаек. Веднъж ми се наложи да облека една оригинална стара носия, едва ме събляко. Тя беше толкова тежка, защото един път наложена върху това. Значи жените сами са изработвали, така ли са, това е ширината на платно и такът шарено платно. Червени, жълти, сини, всякакви ивици, каквито им харесват, вълнено е. И отгоре са зашиват различни геометрични фигури, изрязани от пак цветни парчета плат. Върху тях се слага, пришиват ги или с маниста, или с пайети, които са характерни тук, нали, за нашия изошопския край. И отдолу завършва сукмана с така наречените поли. Това в най-долния край. Това са поли, които са везани, по някой път са и такани, но са везани върху тясно парче плат и са пришити към сукмана. Обикновено ризата не се вижда, въпреки че тя е дълга. И ризата, която виждате, в която аз съм облечена, тя е изключително характерна за този вид сукмани и край, защото виждате, тя е различна от всичко, което и тук и в нашия край, и във вашия край. Тя не е на дълги ивици на кенари, а както виждате е кръстосана на квадрат, стои на карета. Тя е интересна с това също, че лятно време, когато е горещо, разбира се, с този сукман не може да се носи. Те само с престилки могат да излязат и с такава риза, която не се смята, че не са достатъчно облечени. Когато отиват, това е ежедневната риза. Но те имат и бродирани ризи. Бродираната риза е къса, с богато бродиран ръкав и пазви. Аз сега ще мина... престилката. Исках да кажа за престилката. Престилката често фактурата, обърнете внимание върху фактурата на плата, ще мина, обикновено е четворно такана. И се образуват едни ромчета там, фигури върху нея, и двуцветна. Може да бъде червена, зелена, синя, всякаква. И съответно с характерните фъкани бродери. Много често върху престилките тракийката е извезвала не само цветя, птици и други фигури, но тя е изписвала и първите букви на своето име. По това нейният драговник, който имал, я познавал, гледа по някакъв начин, вероятно може да е свързано и с магически такива ритуали. Аз сега ще мина само, за да погледнем. Да, сукмана завършва с така наречените опашки, които се връзват с бродерията, която е тук на пазвите. И още нещо искам да ви кажа, че българката някога, хората, това е чурбаджийска носия, смятайте, но някога хората са били изключително икономични. Когато нещо се изкъса, нещо стане, те полите не ги хвърлят, вземат и пришиват върху другия сукман. Още нещо. Ако е твърде широк
сукмана, то той може много елементарно да се стесни и след време пак да се пусне. И вижте как е правено. Виждате ли тук нещо, което прилича на бродерия? Това така, по този начин са прихванати като леки така плисета, се прихваща плътта. Хем е красиво, хем е икономично. Като напълнея, ще си го пусна. По повод на втората аладжа, пропуснах да ви кажа, обърнете внимание върху престилката, която много прилича на родопските. Това е така, защото там вече към Хасковско, Харманлийско, те си влияят едни върху други, както Шопската област влияе върху Македонската, например, нашите носи понякога много приличат на вашите. Ако чуете някога за белокосник, си представете същия този сукман, само че тук вместо да е с тези пастроцветни пулове, които са нашити, си го представете с бели поли. Какво са правили те? Произвеждали са много коприна. И понякога коприните пашкули са се пробивали там от пеперудите и те не ги изхвърляли, разбира се. Те са започнали, мачкат ги, оформят ги по някакъв начин и ги пришивали върху полите си. Изключително красиво и за съжаление, обаче не можем да ви покажем белокосник. Благодаря за вниманието. Ще ви покажем още нещо и това също да кажа. Каза господина, който ни представя, че ние си правим сами нашите носии, с които се представяме. И след това вие ще ни видите, моля да обърнете внимание, с литаците, които ще излезем с Ивалина. Правили сме си ги по стари образци, новодел, но с всички тези материали, които има. И както се пее в една шопска песен, литако и като слънце грее.